Много съм доволен. Аз мога да кажа, че като човек, който се връща от чужбина, очаквах в България да играя в футбол така приятелската, но да има толкова много турнири и на такова ниво не съм очаквал и се надявам да продължава така, да се развива това нещо, да се развива футбол, да се развива спорта в България за младите, за... Да, организацията изглежда доста на ниво, всичко е много добро. Не съм мислил наистина върху това какво трябва да промените. Много е важно наистина да се намират качествени отбори, да се следи за истинския фейрплей и естествено съдиите да бъдат винаги на ниво и никога да не прощават глупостите, които правим. Определено има. Колкото повече турнири, толкова по-добре. Не става само с лиги, трябват и турнири такива с хубави награди. Много е приятна идеята. Ние реално за първи път ще играем такъв турнир. Заедно, в смисъл, поне сме играли в такива малки лигички, но на такъв турнир не сме играли и имаме надежди. Да, много ми харесва този турнир. Най-интересното е, че с директно отпадане, което е много добре и да. Да, страхотна инициатива, трябва да има много повече такива турнири. Първенствата са ясни, но турнири еднодневни, двудневни, със сигурност трябва да се провеждат поне 2 пъти месечно. Организацията е на топ ниво, дано има повече такива турнири. Лошото е, че ние идваме от такъв град, къде няма лиги, няма футболен град, където няма лиги, никой не се наема да организира и... Като цяло има глад за какъвто и да бе от тия турнири. Мисля, че еднодневни, двудневни, тридневни, всички турнири са пълни с отбори, което е доста хубаво. Така цял ден да изкараш на нещата и се надявам да продължат същия дух.